Сряда е, здравейте! Вие гледате Медик, предаване за здраве и красота. Тази вечер стартираме с медитация, продължаваме с въздушна акробатика и накрая ще завършим с една истинска легенда в диджейството, макар и доста млада, на около 20 години. А сега казвам добър вечер на Наталия Накова. Здравей! Здравейте! Здравей, Марио! Можем на ти да си говориме? Да, благодаря. Благодаря. Бих се радвала да е на ти. Какво означава медитирането, да кажем, на хората сега? Но преди да започнем, да кажа, че ти си холистичен терапевт, който се занимава и с медитация. Ние тази вечер ще си говорим за медитацията. Да ни кажеш какво точно представлява медитирането. Знам, че това е личен такъв процес, индивидуален, но все пак да дадем някакви насоки. Да, така е. Много си прав. Медитацията е индивидуален процес. Това е свързване на самия човек с себе си. Моето разбиране за медитацията е всеки един човек да успее да намери центъра в себе си, да постигне вътрешен мир, баланс и много, в много случаи лечение. Аз знам, има някои хора се притесняват да се отпуснат. Какви съвети можем да дадем, за да преодолеят тази бариера и да могат да се отпуснат така максимално, за да се случат нещата както трябва? Да, хората понякога поради стрес или преумора, или са много ментални и имат много мисли, които не могат да овладеят, и понякога наистина е трудно съсредоточаването или влизането в състояние на медитация. И препоръката ми към такъв тип хора е да се уединят, да започнат да дишат и да влизат в осъзнаване на дишането си. Т.е. дишам и се съсредоточавам единствено и само върху дишането. След това да започнат да усещат сърцето си, да започнат да усещат тялото си. И просто така постепенно човек се изключва от тази реалност, в която е ежедневието натовареното, и постепенно той се свързва с себе си и започва това успокояване и влизане постепенно в медитативно състояние. А задължително ли трябва да сме сами, когато медитираме? Препоръчително е, когато човек не е свикнал, особено ако има шум около себе си, движение, някакви други неща се случват, би му било доста трудно да се изключи и да влезе в медитативно състояние. Значи трябва да изключим телефони, телевизори, всякакви музикални Желателно е. Неща, за да може да се концентрират. Точно така. А кое е подходящото място? Примерно вкъщи или тук, както имаме море на плажа, на пясъка някъде? Медитацията... Има ли такова място подходящо? Да, разбира се, много си прав за това. Медитацията има много форми и се изразява по много начини. Човек може дори да мие съдовете си вкъщи и съсредоточавайки се единствено и само в това, той влиза в такъв статус. Това е вид медитация, така ли? Да, защото той влиза в тук и сега, в настоящия момент. Морето също е много подходящ начин да отидеш, да се свържеш с енергията на морето, на слънцето, на красотата около теб. Това също е начин, по който много лесно се влиза в медитативно състояние. А като време, кога е хубаво? Сутрин или на обед, вечер? Има ли значение това? И колко време трябва да медитираме? Като час, два, три? Има ли значение колко време? Не, няма никакво значение. Времето се определя просто от усещането на човека. Когато усети, че е готов, че има нужда, че има желание, той просто сам намира уединено място, дали в къщи, дали отива някъде, където се медитира с други хора, да медитира в група. Или нещо, което вече е научил и знае как става, да го практикува и вкъщи. Ти искаш да кажеш, че сега аз и ти можем да медитираме, така ли? Разбира се. Докато водим разговора. Възможно е, да. Случва се. Да, възможно. Особено ако влезем в тази тема за любовта, за енергията, която изцелява, когато се свързваш с любовта в себе си. Много лесно може човек да влезе в това състояние. А медитирането помага и за любовта, така ли? Медитирането помага да се научим да обичаме себе си. Защото се свързваме с онази част от нас, вътрешната ни същност, с която много трудно в ежедневието успяваме да се свързваме. Поне за повечето хора е трудно. И затова тя ни помага да станем много по-осъзнати за себе си, за тялото си, за съществуването си, за момента, в който сме тук, и да не бягаме все напред в бъдещето или правенето на нещо, което е по-важно в много случаи от нас самите.
нали, според нас. А то има ли някаква правилна позиция или как, в каква стойка стоиме, когато медитираме? Има ли значение? Правили сме, легнали сме, седнали ли? Да. Как се случва? Това също е много индивидуално. Mm-hmm. Някои хора предпочитат да легнат, да се отпуснат на леглото или на подходящо място, когато в зала се медитира mm-hmm. в група. Много често е на йога, постелки, завити с одеялце, за да могат да се отпуснат и да релаксират, докато водещият говори и ги води към този процес на вътрешно свързване със себе си. Отделно това, човек може да седне вкъщи, в отьола си, удобно, да седне на дивана. Тогава сме да сами. Седне. Тогава няма сме сами. Водещ. Да, тогава сме сами, няма водещ, но няма конкретно. Препоръчително е човек да е в покой, тялото му да е настанено удобно, седнал или легнал. Mm-hmm. И хубаво би било да е затвори очите си, за да не му влияе външния свят. Да, да сме затворени очи, да вземе да заспи. Няма нищо дори човек да заспи, това може, не е лошо. Проблем. Да, напротив, това пак е вид релакс. Добре, де, примерно аз сега, примерно ето така съм застанал, мога ли сега така да медитирам? И заставяме какво трябва да правя? Затварям очите и почвам нещо да си мисля ли какво? Можеш, да, можеш да медитираш дори така, но първото и най-важно нещо и основното, което е да имаш наистина това чисто намерение да го направиш. А не само да, нали, да си нали, да, да се говорим, че... Да, когато това е вече така, много, много лесно става. Свързваш се с дишането, започваш да дишаш и да наблюдаваш това дишане. Mm-hmm. Да се съсредоточиш единствено в това. След това се усещаш тялото, свързваш се с центъра в себе си, с сърцето си и постепенно започваш да влизаш в това състояние. Ясно. Много интересно. Когато значи. Човек е сам. Да, си сам, за да не сте разсейват. А ако сме, примерно, двама-трима седнали така, можем ли? Когато сте двама-трима, да, забравих да кажа, че е хубаво да си пуснете подходяща музика. Mm-hmm. Когато има такава специфична медитативна значи, музика... Значи, все пак не изключваме всичко. Може да, да има музичка, някакъв фон, може да който има музиката, да... Музиката по принцип е препоръчителна, но тя би трябвало да бъде определена музика, която внася релакс. Да. Много често може да се намери музика с природа, птички, да, река, как... вода или някаква такава релаксираща музика, която е чиста музика, просто да. Дава ти успокоение. Много добре звучи това. Аз имам, между другото, имам много познати, които са имали много сериозни проблеми и чрез медитацията се успели да ги преодолеят. Да, така е. Включително и хора, които доста така са злоупотребявали с алкохол и с наркотици и сега са много добре. Да, така е. Това е възможно. Аз не случайно съм дала име на моите медитации изцеляващата сила на любовта. Аз също имам случаи в залите, в когато медитирам в групи. Mm-hmm. Хората след това казват, тук ме болеше, отколко дни имам проблем с бъбреците, в момента не ме боли нищо. Друг го боли ръка от толкова време, излиза и казва, мина ми. Тоест, дори в група понякога са възможни тези изцеления, спонтанни изцелявания. Добре, а ти имал ли си проблем, че реши да се занимаваш с медитация? Как реши? Моите проблеми, ако може така да, да се нарече, кръвички, окей. Бяха прекаления стрес, многото задачи, никакво време за себе си, до момент, в който започнах да усещам, че трябва да си помогна по някакъв начин, иначе не мога да продължа така. И така започна мой път към себе си, като медитацията е неразделна част от моята практика и от това да помагам на себе си също така, когато имам нужда. А колко, като, как да кажа, всеки ден ли може да се прави? Или може, всеки ден, може това? Дори по два пъти на ден, може би по три. Mm-hmm. Тоест няма определено. Не, не стане пък много просто, прекалено насищане. Прекаленост няма, ако човека усеща, че го желае. Нали? Тоест най-важно е да следваме вътрешното си усещане. При някои хора, особено когато започват в началото или не им е позната тази енергия на хармонията, нали, свързването със себе си, понякога имат нужда от повече време преди да повторят, нали, медитацията. Просто защото им е доста
достатъчно в този момент, защото те интегрират една нова честота на вибрация, свървайки се с тази нова за тях енергия като медитативно състояние. И то да не стане пък накрая на всякъде, където отидеме, дискотека, магазин, кафене, да медитираме на кино и така нататък. Не, прекалено много. Няма как. Не можеш на дискотеката да медитираш. Ти отиваш там да танцуваш и да се забавляваш. В киното отиваш да гледаш филм. Ако можем това да го свържем с медитацията, е когато правим неща, които са ни приятни. Ако човек обича да танцува, и отиде да танцува, това също е един вид медитация. А всеки ли може да медитира? Да, абсолютно. Ние го имаме това заложено като вътрешно умение. Няма ограничения в това? Няма ограничения. Единственото е човек да си спомни как се правиш, защото хубаво е, нали, някой да може да го поведе, първите стъпки да му покаже, но това е процес на спомняне при всеки един човек. Той не се научава. Той си спомня как той може да го прави. Много добре звучи. Аз, между другото, никога не съм медитирал. Може пък да пробвам, знам ли? Ако желаеш... Страхуват ли се хората да медитират? Не мисля. Поне не може да навреди. Няма как да навреди. Особено когато се практикува този вид медитация, в който ти се свържаш със себе си, с тялото си и тази божествена енергия, ако можем така да я кажем, целебната, тя всъщност се... докосваме и изпълваме с нея чрез връзката си с себе си. Добре, ти като медитираш с тебе, какво се случва после? Ами, аз съм стигнала до едно такова състояние, че много често тази медитация ми е част от бъденето. Нали? Не влизам специално в това състояние. Прибягвам към него, когато минавам през труден период, имам тежка ситуация, нещо, което мен самата ме е разбутало и имам нужда да вляза в себе си, да си вляза отново в центъра. Това е процес, който е много спонтанен, случва се спонтанно. Веднъж човек научи ли се, достигна ли до там да осъзнае какво точно означава свързването нали, със себе си и да постигне този център вътрешен, сливането със себе си, тогава вече много му е лесно. А сега медитираш ли? Ми в момента правя нещо, което ми харесва, така че се чувствам добре, да. Какво имаш предвид нещо правиш? Ами ето споделям заедно с теб и благодарение на теб. Не, аз нямах предвид сега в момента в студиото дали медитираш. Не те разбрах, по принцип че... дали си медитираш, да. Да. Медитирам по принцип, да. Добре. Дори тук правим медитации в Бургас в момента, в един център, който, ако мога да го кажа, или не е препоръчително. В Възраждане се намира там до... То сега е само музикалното училище, ако не се лъже близо. Всеки, ако може да ако напише името ми, ще намери в твоята фейсбук страница Наталия Накова. Точно мога така. Да штракна там в интернет Точно и да видят така. Къде се намирате. И да... Точно така, да. Започнахме отскоро. Намерението е да продължим нали, да го има регулярно всеки месец, така че който се интересува, винаги може да се свърже с мен. Онлайн също се медитира. Браво. То сега покрай те карантини доста неща онлайн се случваха. Да. А има ли хора, които си връщала, не искаш да приемеш? Не. Няма такъв някакви човек, който... Някакви капризни да са много или пък нещо да ни харесва? Не мисля. Просто всеки, който търси този вид начин да влезе в баланс и вътрешен мир и хармония със себе си, той знае защо е дошъл и няма причина да има някакви... А ти там правиш групови... Групови, да. Медитации. Групови. Ами добре, когато са с преподавател, ари така да го кажа. Водещ, който води самата медитация, всеки може да отиша с различен проблем там. Ти водиш една такава медитация, всеки проблем различен вид воден или има, или е комплексно за всичките. Много ти благодаря за този въпрос. Значи това е интересното при тези групови медитации. Аз съм ги нарекла медитативни техники, защото те, всеки човек, който идва, той също участва в процеса и това е вид техника, която се прилага. Когато всъщност се събере определената група, ние никога не знаем предварително кой ще дойде, точно за тези медитации те не са специално подготвени. Когато се събере групата, водещия в случая аз, просто емпатично започвам да говоря, без да знам точно защо казвам това, но вътрешно знам, че това е начина по който аз, всеки който си е задал някакъв въпрос или желание, с което е дошъл на тази медитация, той си получава отговорите.
Тоест, групово се случва това предаване на енергията и воденето на самата медитация. Тя не е предварително подготвена, не е предварително заучена, не се чете от никъде. Просто емпатично се води цялата група по време на процеса към вътрешен мир. Разбрах. Ти си от София? Да, така е. От колко време си в Бургас? От юли месец. А ти съвсем скоро? Да. Добре, да. Тези хора, които си приемала в София, да, на живо, не по интернет, сега най-вероятно някои от тях, поне да не кажа всичките, може би по интернет ги. Да, точно така, общуваме по интернет. Приемаш, да. Има ли разлика медитацията по интернет и на живо, когато се срещате? Разликата, по принцип, от резултатите, да, разлика в резултатите няма. Mm-hmm. Единствената разлика е, че е различно, когато сме очи в очи, mm-hmm, можем да се прегърнем след това. Когато сме отдалече, това не е възможно, но по нищо друго не отстъпва медитацията онлайн, mm-hmm, или работата с един човек онлайн и физическата среща. А те могат ли да ти задават въпроси? Могат. Накрая. Накрая, не по време, значи, на някое, да, нещо съсети да. Не, когато тръгне, да, когато тръгне точно медитативната, mm-hmm, част, няма как не се говори. Тогава вече всеки работи за себе си. Това, което се прави при моят начин на работа с медитациите, mm-hmm, първата част, те са около 1 час, плюс-минус 5-10 минути. Първата част е винаги говоряща, тя е терапевтичната част, когато, uh-huh, всеки един от нас се подготвя, за да може да освободи това, за което е дошъл и да се свърже с хармонията в себе си и да освободи стреса. Добре, ти казваш, че няма ограничения във времето, но когато сте групово, да, някой може да го усеща, например, на 40-та минута да приключи, другия на 60-та, третия на, uh-huh, час и половина, два и така нататък. Как той става и се тръгва или как се случва? Не, какво не, при водените медитации, да, трябва да дойдеш един път. Поканвам, mm-hmm, те, ако желаеш, имаш интерес да опиташ. При водените медитации нещата се тя затова се казва водена, mm-hmm, защото всеки се води през какъв процес, как да направи точно, ага, свързването със себе си. Ти решаваш кога да приключиш. Ти си водещи. Водещия води хората, да, към от началото, разгръщането и края на медитацията. Ясно. Аз стига да намеря време, ще дойда с голям интерес. Добре дошъл си. Ще ми е много интересно. Да. Никога не съм медитирал, mm-hmm, и наистина ще ми е интересно. Сега дали ще се запаля, не знам. Може пък това да не ми хареса. Това не е задължително. Разбира се. Така че пък може пък и да ми хареса. Дори сега пък да не ми хареса, може пък след време пък нищо не се знае. Ти на колко години беше, когато за първи път прави медитация? Не си спомням. Много отдавна сигурно е било, не си спомням. Може, но сама ли я прави или при водещ? За първи път на един семинар, ага, международен. Тогава за първи път направих медитация и си спомних, че това е нещо много познато, нещо, което искам, mm-hmm, да разгърна и нещо, супер, което много ми говореше. Супер. Много добре. Ами, благодаря ти за този прекрасен разговор. Надявам се по-нататък пак да се видим с теб, пък може и във вашето студио да дойда. Уважаеми зрители, с вас ще се видим след малко. Повече от 30 години органичният тор аминозол е тотален лидер в листното хранене. Чист природен продукт с минимум 56% аминокиселини и пептиди. Аминозол помага на растенията да се справят с пораженията, причинени от студ, жега, стрес, хербициди, слънчева радиация. В 1 литър аминозол се съдържат 116 грама органично свързан азот и минимум 680 грама аминокиселини и пептиди. С аминозол получавате висок добив и отлично качество на продукцията. Аминозол. Действие отвъд лимита. Уважаеми зрители, които сега включвате телевизорите, добре сте ни дошли на гости в предаването. Тази вечер ще ни гостува на Саша Борисенко. Нали, правилно така, казах, добър вечер. Ти си инструктор по въздушна аеробика. Акробатика, вярно. Да, акробатика. Хем го написах акробатика и казах аеробика. Няма проблем, това е нещо ново за Бургас. Грешно съм записал нещата, извинявам се, въздушна акробатика. Точно така.
Как се запали ти с тази въздушна акробатика? По принцип, как реши да се занимаваш? По принцип е дълга история, но вкратко аз съм... Ние ще съкратим. Да. Накратко аз съм цял живот спортувал въздушна акробатика, само що спортувал по скокови на батут в Белорусия. Uh-huh. Готвил се към две олимпиади. Имам сребрена и бронзова медал от Европейско първенство, пети на световно първенство при мъже и жени. Но... Да, по някакъв начин живота преподноси сюрприз и понеже заради огромна контузия аз не можах да продължавам моята спортна кариера. Затова отивал в цирка. Цирк? Да, това е такова за мен странно решение в живота, но точно е там идват всички спортисти, които свършили своята кариера, която свързана по някакъв начин с въздушна акробатика или... само акробатика, гимнастика, поскоки на всички отиваме в цирка. Браво, много добре. Защо е да? А в кой цирк си отишъл, извинявай? По принцип отивал в цирк Дю Солей, цирк на Слънце. Те къде разбраха за тебе? Те винаги имат кастинг, на който пращаш клипове, своето спортна кариера. Те тогава избират и минаваш огромен курс на обучение. Минаваш през актьорско майсторство, запознаваш с други интересни уреди, как така с мен е случилось. Аз съм по принцип скочил цял живот на батута, но за въздушна акробатика разобрал точно я в цирка, там почнал обучение с професионал от Канада, Америка и леко по леко почвал изграждать себе си там, защо разбрах, тези травми не ми перечат този спорт, а наобратно подпомага. Да. Да. А ти нашия цирк го знаеш, балкански, сигурно да. Си го чувал. Не само чувал, ходил, гледал. Харесва на мен. Много добре си. Да, и така запознал се с това и нещо като въздушна акробатика и оттам нататък почвал развивать, обучавать хора и пока това е всичко минавало, циркове изкуство като въздушна акробатика стало професионален спорт. Вече имаме световни първенства, европейски първенства по въздушна акробатика, имаме дуети, имаме соло и хора готвят се. И сега аз много искам да отворя първа федерация по въздушна акробатика в България. Дано я почнем от Бургас. Супер! Сега се занимаваш с цирк в момента, в някой цирк ли си или? Нет, за сега е... Пауза. Да, аз повече сега наблегнал на семейния живот. Ние жена заедно работих в дуета в цирка. Супер. А как реши да дойдеш в Бургас? По принцип жена е бургазлийка. А тя от Бургас? Да, ние запознали с Япония в едно... Прекрасно. В Япония? Да. Ти от Беларус, жена ти от България и се запознавате в Япония. Е, гати кефа. Да, така е по някакъв пак момент живота е дават супер, сюрприз. Супер. Тази танцувала при вас в опера и балет Бургас. Как се казва тя? Недалина Живкова Господинова. Ама сега вече Борисенко. Сега стойда фамилия, естествено. И... Тя танцор, аз съм акробат, така и запознали се. По-нататък ще поканим и нея тогава да си говорим с нея. Нека да се върнем към въздушната акробатика, да ни разказиш за този спорт. Нали? Ти знам, че в Бургас водиш тренировки в спортен център Аякс. Нали? Значи, по принцип искам първо пращам поздрави и огромна благодаря на Георгана Апостола Костова. На Георгана, да. Да, който повярвала в мен, който разбрала... И как се запознахте?
Пак, абсолютно случайно. Не, не е Бургас. Тук в Бургас. Аз по принцип почнал да ходя по различни други клубове, да търся някакви високи сгради, къде мога сложить тези неща за уред. А сега навръзвам нещата в тази зала, където те играят карате, кьокушин, има едни... Точно така. Едни шалове. Как шалове. Бе, да. Отскоро ги гледам, викам, бе, тези шалове за какво са сложени там? А те са за въздушната акробатика. И... Аз съм пробвал 2-3 пъти. Интересно е това, между другото. Там висяхме, съвъртяхме нагоре, надолу, ма мятаха. По принцип, това е нещо за абсолютно всеки възраст, да. За абсолютно всеки човек, който иска да намери нещо интересно, ново. Повече работа със своето тяло. Това на мен харесва. Да, да. Точно да учиш работиш със своето тяло. Въпреки на всичко, ако нямаш дъвкавост... Ако си гъвкав, да. Да, гъвкав, значит повече наблягаш на сила. Ако по някакъв начин обратно ти си гъвък, повече наблягаш на този качество в своето тяло. И така комбинираш, търсиш баланса. Точно наша целта да намерим баланса. Дали вниз глава, дали... Прави стоим, висим, висим на една ръце, всичко е баланс. Ти кога започна професионално да се занимаваш с този спорт? Аз мисля някъде от 2015 година, почвам професионално. 6-7 години? Да. Преди това 2 години само такива тренировки, да, пробваш и комбинираш с някакви други уреди, които не само тези шалове, по принцип има и въздушна трапеция, кубове, кръгчета, каквото може да сложит, всичко е за шоу, всичко е различно. И въпреки на всичко това, огромен спектър, както даваш на себе си. Ти можеш, отиваш с някакви артисти на шоу Eurovision. Да. Те много там дават на бекстейдж, отворени такива шоу. Да, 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 да. Точно да, да. С такива артисти, които занимават с въздушна акробатика, някакво кино сега да също популяризират. Супер! Като навъца. Затова абсолютно ново нещо направление почваме в Бургас. Да къде стигнем? Ще успееш. Том се хвана с Гергана Апостолова Костова вече, няма проблеми. Така е. А нейният спорт с твоя така, имат ли някакви допирни точки? Ние плануваме да направим и сега в момента поручим реквизити, които подпомагат и на карате, и на други аеробни спортове, които ние провеждаме в тази зала. Имаме тренажерна зала, как ви се знаете. И сега в момента поручиме едни акробатически уреди, които сега Китай дават на пазара. Те дават доста... Те даже не дават, те отварят граници на човека. Винаги при всеки човек има едно желание да научи салто напред или салто назад. А може би аз имам желание, ама нещо не ми се получава. Заради не стига на уреда. И този уред сега е последни няколко години на пазара по много хубави цени. Говорим сега, водим преговори с китайци. Супер. Дано дойдат по-скоро, надявам се, и тогава ще отворим и гимнастичен център в спортен клуб. Да, ти може, примерно, някои твои упражнения да помагат техните тренировки. Те сега тази събота и неделя в Кранево имат първенство по карате кьокушин. Да, да. Може да има нещо съвместни, някакви тренировки. Може пък и някои от техните неща на тебе пък да помагат в въздушната акробатика. За сега ние почнали. Аз... Гергана, качваш ли на тези... Още ние, но Гергана качва. Айде, Гергана, какво чакаш? Време на аз шаловете да се качваш. Тренировка на карате. Много ми е... харесва стила и сам характер, какъв дават в този спортен център. Това е спортен център, къде раждат се шампиони, как да пропуснат това нещо. А така е, то такова им е логото на тях. Точно. Шампионица ражда спортен център Аякс. Имам едно предизвикателство към тебе и към Гергана и към Емил. Това е нейният съпруг. Винаги... Искам да ги качиш и двамата на въжето. Не на въжето, на шаловете. Да. Двамата на шаловете, а аз ще дойда лично и моят екип ще снимаме. Искам да го гледам. Това ще е невероятно събитие. Надявам се така е стане. Снимаме всичко на камера. Ако ги качиш, и аз ще се кача. Добре. Ще направо подготвим една връзка. Даже ще кача има оператор на тези шалове. Има потенциал. Всички могат качица. Да. Всички могат нещо показат. Въпросът е да желание, да фантазия на човека. Ние винаги... Ние имаме голяма фантазия. В нашия екип сме голяма фантазия. А на тебе как се отразява
въздушната акробатика? За мен отразяват по принцип много е добре, защото има много дискови херни, които за цял живот скачения насобирали с моето тяло. И заради декомпресия, като обвисваш на тези шалове вниз глава, на руце, всичко идват в разтегателен ефект. И подобряват се всички тези стари контузии. Имам познати с дискови херни, ще им препоръчам. Да, защо? Много хора бъркат, като идват, те оплашват веднага. Аз тук не мога качиться вниз глава, тук не мога вдигнат дупе, не мога намерить баланса вниз глава, тук ручички, пръсти отказват, няма разтягване толкова в тяло. Почват оплашват. Въпросът това е на начин на живота. Да. Аз показвам начин на живота, как да може действовать, ако имате тук проблем, развиваме различни мускули, различни сустави, почваме раздвигать. И въпреки на всичко за лято, особено много е популярно, сега имаме такива уреди, които можна поставить на пляжа и спортуват цел ден на пляжа. Можна отиваш в гора, слагаш на едно дърво тези шалови и продължаваш в город. Има еколагери, които сега пак в Европа е много популярни. Дано и тук стигнеш, то в България има всичко, каквото пожелаеш за море, планини, гори. Точно така. Всичко имаме тук. Затова мисля на правилно място и само хора да запознаят с това, идват, пробват, отварят в себе си нещо ново, отварят за себе си нещо ново. Да, така е. А тези, които идват за първи път, какво да очакват? Нали? Защото, както казваш ти, малко се страхуват, нали? Да, трябва да очакват. Първо, да превъзмогнат себе си този страх, защото това не е индивидуален спорт, да дошъл и само с мен да работиш. Нет, ние отиваме и работим в екип. И има хора, които дошли по-рано, има хора, които идват за първи път. И затова най-важно да не очакват веднага, що нещо получится наобратно. Трябва да очакват. Абсолютно нищо не получават. Положителни емоции. Да, няма да за емоции. За емоции само е положителен факт. За физически неща винаги трябва да намерим слабо място на човека. Ще направим една програма, която коригирует наши занятия. И оттам нататък той уже вече разбереща. Идва само за себе си. Правят нещата, стават по-силен, стават по-разтегнут. И надявам се. Само хубави неща, неща се случват. При нас този спортен център няма как не хубави неща случваются, винаги забавно. Супер. Правим постоянно клипчета, снимки, фотосесии, които също помагат на млади момичи и на всички други да видят себе си по друг начин, от друг ракърс. Благодаря ти, че беше наш гост. Очаквам с нетърпение да видя как Гергана и Емил Костови ще ги качиш на тези шалове. Ще ми е много забавно. Обещавам. Предизвикателство към Гергана и Емил Костови от мен и ти трябва да го изпълниш. Благодаря ти още веднъж. Уважаеми зрители, с вас ще се видим само след много. Повече от 30 години органичният тор Аминозол е тотален лидер в листното хранене. Чист природен продукт с минимум 56% аминокиселини и пептиди. Аминозол помага на растенията да се справят с пораженията, причинени от студ, жега, стрес, хербициди, слънчева радиация. В 1 литър аминозол се съдържат 116 грама органично свързан азот и минимум 680 грама аминокиселини и пептиди. С Аминозол получавате висок добив и отлично качество на продукцията. Аминозол. Действие отвъд лимита. Уважаеми зрители, ако искате да гостувате в предаването, може да ни пишете на Facebook страницата Medic
TV предаване за здраве и красота или да ни се обадите на телефон 0886-430402. Уважаеми зрители, дойде момента да ви представя първата и единствената топлес диджейка, но вече тя не е топлес диджейка. Добър вечер, казвам на диджей Джейн Хъски. Нали така? За този псевдоним се крие името Симона Атанасова. Точно така. Сега, ти беше прекъснала малко с кариерата. Доста, 10 годинки близо. 10? Да. И че ти много от малко си почнала. Колко? На 12-13 ли си почнала? 17 годишна почна. Ага. Добре, а как реши да възобновиш тази кариера, макар и вече не топлес? Ами тя историята е дълга, ама набързо ще кажа. Ти за ще я съкратиш. Да, вече след детето ми порасна. Ага. Вече мога малкото да се отдам хъски. Малко и на себе си. Уху. Да, малкото хъски. Приключих една дълга връзка преди лятото, след която добре. Започна моето парти лято. Идеално. Преустанових си контактите отново с приятели, диджеи, хора, които са били покрай мен по партията преди много години. И така, значи, се, заради връзката, страстта ми се върна към... Защото ти си приключила връзката и затова реши да възобновиш тази кариера. То просто така се случи. Имала съм нужда от нещо ново и някаква моя страст отново. Чувърката пак да си да, пускаш. Много. А добре, ти как реши, когато си стартирала, да бъдеш топлес? Ти много, и това беше... Аз от толкова много години те чувъркам да дориш, ти се ми казваш, че се притесняваш, притесняваш, па как изведнъж реши да си топлес? Там не се ли притесняваш? Да, много се притеснявах. Хора... Това беше просто вид артистичност от наша страна и може би по-бързо да... Популярно стигна, да станеш. Да, по-бързо да стана популярна. Аз бях по-малка, бях по... Как да го кажа? По-не ми пукаше от много неща. Сега нямах дете. Да, естествено. Да. Не. Не мога да се покажа вече по този начин. А защо Джейн Хъски? Джейн е, както е диджей за мъж, диджей еди кой си. Джейн е женското. Така го измислихме, аха, да е Джейн Хъски. Жена диджей, Джейн. Измислихме. Да, с моя менеджер, Double D тогава, да. Ясно, добре. Еми, това е много добре. Сега как те възприемат, като те виждат в друга светлина вече, не топлес? Ами, доста добре, между другото, ме възприемат. Доста хора ме питаха в началото дали пак отново ще съм така, но естествено казах, че повече не е. Не се казват, не се знае. Не, не. Повече не. Не мога да си го позволя. Някакви ценности вече имам изградени. Не, най-вече заради детето. А то знае ли, че си била някога так, еми, диджей, все още топлес? Не. Все още не, но най-вероятно ще разбере. Да. Но може как. Би пък и ти ще го подготвиш, му говориш, му кажеш. Това е било вид бизнес. Да, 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 да. Само ясно. Аз се занимавам с това също. Mm-hmm. Работя, разбирам, те критикувам. Така. Така че спокойно. Сега, добре, като вече не си топлес диджейка, как протичат твоите партита? Пак същата хаос, нали? Хаос. Точно си... така. Тех хаос пускам. Да. И може би и техно в някакви моменти. Има се сцена и за тази музика. Mm-hmm. Предимно в София най-вече. Да, ти идваш от да, София, беше събота. Доста често, да. Може би всеки уикенд съм там вече. Имам доста колеги, с които работя и мислим, имаме някакви идеи, проекти за напред. Тип mm-hmm. шоута, които да продаваме. Не сама, само аз като диджей да се явявам. Имаме цял колектив. Много добре. Да. Е, много добре. Мисляла ли си, примерно, защото сега вече в днешно време, кое е хаус, кое е рап, поп, поп-фолк, примерно, или естрада, то всичко вече стана така мешана скара, примерно да направиш някакво парче с малко в друг стил някакъв, не казвам поп-фолк, не може и нещо друго. То дори и народни парчета има, които са с такъв елемент на да, така е. Твоето хаус звучение. Да, естествено, но до там вече... Все още не съм стигнала, до там след време mm-hmm. ще стигна. Това вече означава, че трябва да продуцирам музика. За сега аз само пускам музика и миксирам. Правя партията, диджейски mm-hmm. партията. Но решила съм, записвам се на курс другата година. Какъв курс? За продуцент. Що има специален? Да, има човек, който е специалист в това и има курсове в София се водят. Mm-hmm. Да, два месеца е курса. Супер, кога ще го стартираш? В момента тече такъв, но нямаше как да се запиша тази година. На другата вече съм. А ти как изобщо реши да се занимаваш с диджейство? Не топли с диджейство, като цяло с диджейство. Аз бях малка, може би 16 годишна. Ама стига с това малка. Ти се едно говориш едно на 60 вече. Не ми, доста по-малка. Стига малка си, 25 години, какво са, нищо не са. Хайде, моля, аз какво да кажа за мене.
Значи аз трябва да съм пенсия вече. Да. Чичо Марио. Добре, бях на 16 години. Средата ми беше такава. Покрай мен имаше само диджей. Повечето ми приятели бяха диджей и продуценти. Ходихме по партията и някак си нещо се събуди в мен. Събуди се. А какво се събуди от Варна да дойдеш в Бургас? Моя менеджер тогава, WD. Той си е от Бургас. И доста работа имахме с него постоянно и направо реших да се преместя тук и доста добре. Съжаляваш ли, че си дошла в Бургас? Ами, не. Хубав град е, но, но Варна доста е по-малко тук, възможности имаш от Варна, примерно от София. Е, там има доста сега повече възможности. Ма лятото пък е хубаво на Моренцето. Тук, лятото нали, тук е задължително. Слънчака, Несебър, Созопол. Точно така. Си. Тази татуировка какво означава? Тя нещо свързано е с диджейството ли? Не. Преди да почнеш? Тя след като родих, може би след като родих, се престраших да я направя, защото от болката, която изпитах след раждането, вече се казах просто след нея, че това няма толкова такава болка ли е? Не, не е толкова болка, много ме беше страх. След това вече реших, Ти, аз по участите като гледам, изобщо не ми приличаш на човек, който се притеснява, който го е страх и така нататък. Е да си, сега притесняваш ли? Не е много вече. В началото се притесняваш. Да. Аз много ти благодаря, че прие моята покана, без да знаеш какво ти очаква. Аз бях ти нафърлял някакви неща, но изобщо не ходим по този сценарий. Трябва да те изненадам. Аз мога ли да стана диджей? Що не ме вземеш и аз стана нещо? Ти какво правиш? Някакви си миксираш ли код, цък, нагоре-надолу, някакви траки? Да, има си техника, гейнер, мейнер, научиш пал, ли, да, нагоре-надолу. Въпреки всичко трябва да ти идва отвътре. Не ти ли идва отвътре, просто колкото и да копчета, да ги мърдаш. Е, ще пробваме, пък знам ли, мога ми дойде нещо и аз там мога направя. Мога да взема на някой път. Еми да, ще правя там нещо, са правя на маймуна, нищо съм чичко вече, ама какво толкова сега за шоу бизнеса да изкараме някой лев. Еми да, естествено. Къде те търсят? Всъщност те в момента, когато не си топлес диджей, те разпознават ли, че това си човека, който миналия век е бил топлес? За 10 години доста хора от които преди са ходили по партите и са били мои фенове, вече може би и сега не пак ходят се кефят, много по партията. Има и такива, които ходят и ме помнят и ме знаят. Затова и в момента по-бързо и лесно ми се случат нещата, пак да се възвърна на зад пулта и на сцената. Но има и много нови, които въобще не са чували за мен. Даже като се кача да пускам и всеки питат, коя е тази, коя е тази, питат другите. Да, кефят се. Определен. Супер. Да си жена диджейка е много голям плюс за България. Ами аз, освен тебе, още една знам, че имаше, даже мисля, че и тя беше топлес, но тя е втората, уважаеми зрители. Никако не се лъжа, Ника, може да бъркам. Ние работихме заедно с нея, с Ника. Не знам дали все още е диджей, не. Дали е и топлес, не е ли топлес, нямам си представа, но други жени диджейки, има, но тя не е топлес, тя ми е гостувала Златина Димитрова, ако не бъркам. Да, Златето. Но тя не е топлес, нали? Други жени, българки, диджейки, няма значение топлес, не топлес. Има жени диджейки, даже все повече ще има. Е, по-атрактивни, атрактивни от тебе не съм виждал. Ами... Не, че се четкам. Добре, благодаря. С моя шеф, що ли направите някакво парче? Той е музикант, това, онова, рап ще нация. Ще говорим после. Да. Те са от много години. Има и други диджейки, но те пускат също техно. Техаус в София най-вече там. Ема да, ма не в София мога да кажа, че там има такава академия за диджеи. Тя на мои колеги и приятели, диджей шоп. Тази академия, оттам излизат доста добри кадри. Добре, то какво има толкова да обучаваш диджей? То не е като сега ме научиш да пея. То или можеш да пееш, или не можеш да пееш. Също и с диджейството значи, предполага. Ти първо трябва да се научиш да
технически чото... да можеш да пускаш тази музика. Ами то отстрани всеки гледа, тя Джени прави там нещо, цъка ръка, цъка ръка, нагоре, надолу, гледа, чето нагоре, надолу. Технически да можеш да се справяш, от там татъка вече като излезеш от пулта на сцена, ти трябва да можеш да усещаш самите хора. Ти по тях се водиш. Аз поне така работя, не знам, може би някои се подготвят всичко предварително, но аз никога не подготвям нищо. Всичко ми е пълна импровизация, качвам се зад пулта и просто те ти предават енергията и ти усещаш как да... Твоите тракови кой ги прави? Моите тракове, те... Как траковете... го измисляш ти? Какво правиш? Събуждаш в 6 часа сутринта и цъгъръка, цъгъръка, има се специални сайтове, откъдето се купува музика, там си плащаш всеки месец някакъв абонамент, слушаш постоянно музика, според вече твоето виждане за нещата. Добре. Ти се теглиш тракове. Аз днеска сме подкарали на предизвикателства. Да. Другата година правим 30 години Радио Мая, понеже не сме Радио Мая. Какво тракчеш и не измислиш за Радио Мая? Happy birthday! Трябва да помисля, да. Да. Имаш задача до другата година, до лятото, да направиш тракче за рождения ден 30 години на Радио Мая. Добре, така може би малко ще съм се понаучила да продуцирам. С малко помощ ще ви направите на трак. Имаш време. Почти година, да видим какво ще се получи. Дали обещаваш? Окей, обещавам. Така, а ти от кой диджей си си учила? Имаш ли някой идол, може български да е, може чужестранен? Аз съм самоука. Сама се научих да пускам, взимах си плеер и техника под наем в къщи, сестра ми ме мразеше, не можеше да спи от мен. Много имах голям интерес да се науча. Да, имах голям интерес да се науча. И сама се научих и лека по лека, покрай моите контакти и приятели и диджеи. Чакай ли ти, като си била по-малко, си живява и с твоите родители? Да, точно така. Те как възприеха, когато разбраха? Те знаеха ли? Ти казала ли си им или от някъде разбраха, че естествен, си станала топлес? Естествено, че знаеха, да, знаеха. И какво ти казаха? Да, няма проблем, Джени. Ами, мятай там. Те са малко по... Майка ми, примерно... Да не са ли те диджеи нещо? Не, те въобще не са от музикалната среда. Не, баща ми пътува с кораб, майка ми... Ай, той е по-на веч, много не виждаме. Нищо общо. Общо взето. Как ти разрешиха? Не ти ли се караха нещо? Еми, не, приеха го някак. Как им каза? Мамо, просто... ще ставам топлис диджейка. И... Не, обясних, че по този начин аз нещата си ми ще случат много по-бързо, както аз искам. И ще взимам двойно, тройно повече пари за участията си. А ти когато стартира си, първото ти изява си е била вече топлес, а не предварително да си, нали, диджей, само после да станеш диджей. Не, беше топлес първата ми изява. Първата ми изява бях на 16 години, почти 17, беше във Варна в един огромен клуб. Алфа Радио тогава ме поканиха. Те ги няма вече, да, може няма да ги казваш, няма проблем. Радио Май е най-доброто. Естествено, и във Варна, Радио Май е най-доброто. И във Варна и Бургас, цялото Черноморие. И да, и кажи как се чувстваше тогава, как... Треперих преди участието. Обаче. Дори другите диджеи, като пускаха, просто аз мислеше само да ходя до пулта и да им бутам копчетата. Много голяма страст ми беше. Да, да. Като се качах да пускам, аз ми беше просто уникално. И ми супер. Да, и лека по лека вече така започнах да... И накрая на участието ти е пък хубаво вече, като взепиш купата с бакшишите. Бакшиши нямаме, ние не сме от поп-фок средата. Уважаеми зрители, вече искам на всяко участие на диджей Джейн Хъски да слагате бакшиши. Иначе няма да се старая така. Ще сложа една купичка типс. Да, то така пише. Ти в Слънчев, да, особено в Слънчев бряг, ако отидеш, там си има купа такава. Дори в пиано баровете на пиано бара си има купа. Нашия оператор и той слага на входа една купа тип, слагайте бакшиш, иначе няма да изглеждате хубаво на всички гости. Знаеш как ги изнуда? Да. Много хубаво ще се получи. Аз и това за рождение ден ще го искам да го направиш. А как реши пък точно хаос музика да е? Еми, нали ти обясних, просто средата ми беше така, защото покрай ми сам такава музика се слушаше. Не, аз този, музика, аз ти знам, че ми обясни, но аз този въпрос ти го задавам за друго. Защото аз съм те виждал и в заведения с другата музика.
Така, много добре се забавляваш. И за това. Да, на всякакъв тип музика мога да се забавлявам. И в рок клуб да вляза, и в хаус клуб, чалга, черно, където и да отида. Защо не стана поп-фолк диджейка? Всеки танц, да ти спея всяка една песен, но не мога да пускам друго свин. Просто не искам, не ме влече. Значи влече ти да се забавляваш, а не те влече да пускаш такава музика. Много интересно, да. Браво ти си. Много пъти са ми предлагали да се занимавам с поп-фолк и да ставам поп-фолк диджейка. Значи аз ти изпревари въпроса ми, нали, щях да те питам дали друга стил музика можеш да пускаш, но ти ми каза, че не освен хаос само. Абсолютно всичко мога да пускам, но не желая. Да. Аз кой би искала да си на една сцена? Значи, любимия ми диджей, този с който бих искала да съм на една сцена, е Марко Карола. Да, голямо име. Да, се свържим с него, има ли шанс да стане това нещо? Ами това може би напред вече във времето, трябва да започна да продуцирам, за да стигна по стойбичката, да почна да се скачам. Значи, леко-полеко. Извън България, вече на по-големи сцени. Това означава, че трябва да продуцирам и парчетата ми, траковите ми да се купуват и слушат и пускат от известни диджеи. Ще го направим и това нещо, ако трябва. Да. Трябва ще правим сега, то няма как. А има ли участие, някое запомнящо си участие, което до момента не си забравила и няма да забравиш? Има, между другото, и то в Русе. Преди 10 години, да, беше много хубаво. Беше, какво се случи? Пълен беше клуба, аз пусках много хубаво, всички ръцете им бяха горе цяла вечер, така да се изразя. Много, много хубаво беше. Емоцията, която изпитах там, просто това е запомнящо. А добре, аз съм човек на емоция. Защо хаос диджеите, ако така мога да го формулирам, не говорите на микрофон, а има другите диджеи, които са прием поп-фолк диджеи, те говорят. Защо при вас не се говори? Ами, честно да ти кажа, идея си нямам. То е така от край време просто. Ето, давам ти идея да го пречупиш, това да го промениш. Като правили сме първи, такъв тип... да сме първи да, във всичко. Има такъв тип партията, хаос диджей, отделно се вика MC, което нали, да. Говори на микрофон и ги надъхва хората. Не, че диджей не може да го прави това, защо не? Ама аз малко с микрофона съм скарана. Се научиш. Да. Ти защо си толкова предстилна, за каквато се представяш? А има ли сцена в чужбина, на която би искала да пускаш музика? Някоя е твоя любима сцена, която си мечтаеш и искаш да пускаш там? Е, да, естествено. Това е в Мексико на Тулум. Там всеки диджей би искал да пуска. А ходила ли си там? Не, но ще отида. И другото, естествено, е Ибиза. Там е купона. Ясно. Там са вече целите. Пожелавам ти го да се осъществи тази твоя мечта. Благодаря. А имало ли случай, когато пък ти е омръзнал този хаос? Не. Никога. Няма. Дори в колата аз нали, работя и друга работа през седмицата. Какво работиш? Брокер съм. Верно? Да. Вече как реагира там? Пета година съм в тази агенция, в която работя. Супер. Тя, между другото, тук, ако не се лъжа до нас, отзади другата вас, кооперация, да. Комши сме. Браво. Да. Еми ето, виждате, уважаеми зрители, ще ви продаде, ще ви купи имота, после ще дойде да ви го освети, забавлявайки ви с диджей хаус, музика, нали всичко. Пълен пакет точно предлагаме. Така. По време на междуогледите, музиката в колата гърми. Така това да е много яко. Аз представям как пътуваш на твое участие. То ще е много забавно вътре в колата да гръжу. Не усещам времето. Примерно тук до София 3 часа аз почти не ги усещам. Само музика, музика, музика през целия път. Много яко. Ти сигурно и телефонът е така звани. Не. С хаос парче на Джейн Хъски. Добре, ами добре, чакай, че аз вече се забрах, какво ще те питам. А каква музика, освен тази, слушаш? Ти каза всичките, ама явно предимно... Всякакъв музика слушам. Дори... Кой ти е любим чалга певец? Айде. Любим. Който по-често го слушаш? Азис? Не. Софка? Може би Галена. Галена? Да. Тя е отворена, между другото, на такива неща и може да стане нещо с нея. Ще стане много яко парче. Ти отзарец... А добре, защо реши пък с Криско да ти е първото парче? Защо го направи с нас? Тогава те се свързаха с мен. Той имаше един човек, с който работеше и той се свърза с мен и ми предложи работа заедно да работим с Криско, да пробваме нещо ново с R&B музика. То стана тогава. Доста интересно парче. Доста стана популярно тогава. Стана интересно и ходихме и по участия заедно, но въпреки това не го чувствах моето. Затова и приключи след известно време. Ема, виж пък банковата сметка растеше. Растеше, да. Трябва и този фактор е така важен. Така, естествено. Иначе не става. Но когато го правиш едно нещо с желание и с любов, то просто се случва. Парите сами си идват. Така е, да. Така е.
Еми, пожелавам ти да отидеш на тези двете сцени, които спомена да пускаш музика, не само като клиент на почивка, разходка и така нататък. А пак ти напомням за другата година да направиш трака за рождения ден на Радио Май. 30 години правим. Здраве. Колко секунди трябва? Колко секунди трябва да? Не секунди. Не секунди. 30 минутка. Минути, часове, цяла нощ трябва да ни заглавляваш. Това означава, че аз трябва да ви правя сет, а не трак. Ами, каквото искаш. Добре, аз съм нюк, не да знам какво е трак, сет и т.н. нататък. Цяла нощ трябва да забавляваш. Добре, цяла нощ, добре. Цяла разбрах нощ. Какво искаш, смисъл вече. А, да га. Разбрах. И виж го, нашия оператор, ще го включим и него в сета там. Той е бил едно време, се е занимавал с такива неща, макар и не професионално. Диджей Николай, не го ли помниш? Не, го виж какъв строен. Ми, няма как да го помня според мен. Викаш, много сме млади. Той е много да. Възрастен. Ами, добре, благодаря ти, че ни гостува. И аз ти благодаря. Уважаеми, надявам се, аз наистина ще си търся трака, сета всъщност. Така, уважаеми зрители, така приключи разговорът ни с най-добрата диджей Джейн Хъски. Тя е, че много близко се ще да ги объркам. А сега трябва да ви кажа едно събитие на моите приятели Фо и Пева, които ще празнуват 10 години на сцена и това събитие ще го отбележат в София. Само да видя на коя дата, че тук се спукаха да пишат. И на 3 декември, ако не се лъжа, да, на 3 декември моите приятели Фо и Пева ще отбележат 10 години на сцена и само да видя коя зала беше... че много се разсеяхме тук с моята приятелка диджей Джейн Хъски. Добре, къде отиде това? Само секунда. А пък аз докато го търся, ще ви кажа, ако нещо сте пропуснали в нещо предаване, може да поправите това в нашата Facebook страница. Влизате в интернет, пишете Medic TV, предаване за здраве и красота на кирилица. Така, ето го събитието, отвори се. 10 години на сцена, уникална програма, хореография, настроение и подаръци ще има от Фо и Пева, лимитирани юбилейни тениски. 10 години на сцена Фо и Пева. В зала Христо Ботев, студентски град на 3 декември. Да сте там. След като разбрахте къде ще бъде 10 годишната на Фо и Пева, сега забравихме да кажем, отново ще говорим с моята гостенка, да спомене къде могат да видят нея във Варна. Да, в моя роден град на 31 ноември. Това е Хелуин. Грешка. Октомври. Октомври. Скривайте го, да. Няма проблем. 31 октомври. Да. 31 октомври, понеделник на Морска гара. Това е в Морска гара. Там те могат да видят... Те като влязат в твоя Фейсбук, нали така се пише? Точно така, като влязат в моята страница, като напишат Джейн Хъски в Инстаграм и в Фейсбук. Там има обявено партито. А добре, колко време продължава това парти? Ами от 11 часа започва, може би до 4-5 цяла вечер. До светло. Да, цяла вечер. Раздрахте ли, уважаеми зрители? Влизате във Facebook страницата на DJ Джейн Хъски и ще разберете на 31 октомври във Варна на Морска гара, кое е заведението? Хелуин парти ще. Хелуин парти. С вас ще се видим отново следващата сряда от 19 часа.